значи имал си изненада? Очи цветовете на дъгата. Излюбва се. Аз излюбих близнаци. Сега ще трябва да се грижи и за двете. Едното пее, а другото танцува. Но обичат да си играят заедно. Обичам ви и двете. Обичам ви и двете. Хачимо с изненада. Продават се отделно от Spin Master.